7 декември 2014, 6 часа, 5 кинта. Къде? Какво пише? Барзар? Барзар? О, кои са групите? Кои са групите? Радо, може ли да почетеш кои са групите? Една много готина хардкор банда на име No Regrets. No Regrets, Сликс! А чакай, Симай! И някакви лате Citizen Erased. Неките педали. 7 е датата, неделя е деня, 18 е часа, 5000 е входа, Барзар е мястото.